Хора, монстъра сега ми е споделил, искам да видите на какво прекрасно място е заседнал. Боже господи! Ако двигателят му се потопи, колата му умира. Здравейте, аз съм Шерохекс и добре дошли в следващия епизод на GTA 5 Online, където ще продължим мисиите с казиното. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Също така може да използвате и промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от Озонбеке. И освен това, тази вечер съм на живо от 22.00, а линк към Twitch профилът ми може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Не си ми пратил покана. Пратих! Добре, не е пристигнала. Сега ще ти наспама 1000 покани. А, ето. Добре, давай да въртим. Ти си. Какво мислиш, че ще ми се падне? Стой да помисля малко. Пада ти се, мистери, според мен. Никога не ми се е падало, да видим. Не. Най-лошото от най-лошите неща. Да. И преди ми се падна такова, само че е по-малко. Става. Да видим какво трябва да правим днес. Опа-ля! Този пък какъв е? Чуе, той прилича на теб! Единствено, но само е грозен. Да, моят поне е хубав. Мали! Това нещо бая ядосан. Мали. Този прилича повече на мен, отколкото предния. Не знам. Хама си. Айде, и тази нещо се разбяга. Май сега трябва да сме с коли от играта. Да. Интересен автомобил. Аз превозвам белокосата. Аз превозвам китайците. Мале, тук какъв дъжд се е изсипал. Този нещо ми говори на китайски, нищо не разбирам, човек. Трябва да гледам субтитрите, обаче не мога да се занимавам докато карам. Браво, Васе, аз... На мен тази също ми говори, ама не я чух от тебе. Еми, съжалявам. Трябва да отидем на някаква среща. Ой! Чакай! Щях да катастрофирам. Трябва ли да пазим колите или няма значение? Всъщност аз като я карах я пазах, да, но... Окей, ще я пазя, да пазах с 200. Просто не се блъснах никъде. Карай си просто, да дори да изшиваш колата, няма значение. Так му го каза и се обърнах. Човек! Значи през целия път не се бях обърнал, так му го каза и... Айде... Аз сега те знам, ще пристигна без абсолютно никаква щета и ти ще се забиш отзад на колата ми като животно. Добра идея! Оставам те да ме изпревариш. Къде си? Абе, твоето нещо по-бързо от моята, нещо това не ми харесва. Не, просто ти караш ужасно. Ти пък ще кажеш. Айде, де! Ей, къде си? Опа! Монстре! Трябва ми малко помощ! Човек, ти сериозен ли си? Сега ще трябва да си набия демидж на колата заради това. Не така няма да стане. Ще стане. Не давай напред-назад, трябва. Ето. Мале, че си смотан! Трябва на изи да го играем, не на хард. Аз ти казвам. Добре, как се запали? Знаеш какво? Шорткът. Шорткът. Внимавай как шорткътваш. То натам ли е? Окей, и аз ще взема по... Ох, монстър е, тиска си много. Гад. Я да видим кой ще скъси повече. Аз вече съм там. Не, не си там.
Чакай. И там няма как да влезеш, нали знаеш? Така ли? Да. Аха, ти така си мислиш. Не, колата издава багажа! Окей, извинете. Ех, как ми изпревари накрая, гад мръсна. Тихо, че болтовете ме блъсаха 4 пъти, докато пътувам насам. Добре, хора, не идваме от другата страна. Пази се! Ох. Трябваше да умра. Така, паркираме. Опа! Я да видим сега какво се случва. Елате, мои събратя. Какво тези случайно да не правят вино? Еми го и семейството. Този до преди малко говореше на китайски, а сега започна на английски. Той може, ама си псува на китайски май, не знам. Този си заслужи боя, който Тревор му хвърли. Историята. Не съм довършил историята, че да знам. Ето осмият Чичо. Виж го то отзаде как се усмихва. Май, обаче те са с оръжия. Ето той пак почна да клямпа на китайски. Ядоса се. Ах, какви мустачки само. Брат, ти мустаците ли му гледаш? Да. Там аз ли слушам и се интересувам какво се случва. Аз слушам де, ама това не ми пречи да гледам и мустаците. What was that? A ball buster. I don't know. Anyway, Mr. Chan, I'm gonna lay my cards on the table. I don't give two fucks about who your family is or how many ninjas you got. Male. Am I making myself clear? Hey, the Kitaites. Tamada Sasea. Sasea. Where I come from, you don't get to pull a gun unless you're willing to use it. But maybe you do things differently in your parts. Now, when I return, we will continue this conversation. Кой кого ще гръмне? On second thought, I ain't a gentleman. Shoot the bastards! Улели! Ей, сега стана лошо! Айде, бой! Окей, трябва да се бием. Супер, има и хеликоптери! Чакай, гледаш какво се прави с хеликоптери? Искам аз! Аз? Аз бях! Не можа да прицели като хората заради за това, че искам да се оле, колко много кули само идват! Ми ще идват тър. Човек, това ще бъде болезнено. Да, бе, браво, и реших да пуша, което ще ми набие демидж. Айде, яж бе! Добре, че не си взел алкохол поне. Хеликоптерче! С Богом! Не, почва да пия, пизва се, спри! Спри да пиеш! Човек, ние се стреляме, той пие! Той ще пие още малко да стане по-хубав. Така. Мали, как го спусне тоя? Човек, трябва да изпия няколко глътки от биричката и почвам да се бия. Ще се биеш пиян, така ли? Абсолютно. Не, бе, тая ми звъни! Абе, ти намери кола да ми звънна, жено! Затваряй. Вдигнах и... Добре, изпих две бири. И как се чувстваш сега? Леко е замаяно, но е добре. Няма нужда чак базука. Човек, те са на един удар, ти с базуката ги помпаш. О. Ти не знаеш какво има нататък. Е, там има кола. Човек, ще се самоубиеш! Браво, монстър! Това беше зад него, това мръд на крака си човек и го удари. Не знам, тия ботове са деградирали. Не, още жив. Добре, мъртъв. Готово! Трябва да се качиме сега в този автомобил. Аз ще карам! It's too late, не мога да изляза. Ох, гад! Бързо да бягаме!
Айде бе, китаец! Мале, този един е почти мъртъв бе, човек! Еми да бъде, какво да направя аз? Този точно важният човек! Давай, завивай, завивай! На паркинга! Да я блъсна ли да видя какво ще стане? Не! Не ми се прави всичко от начало! Браво! Слизай сега от колата! Ей, тя вече е щастлива! Как тя се измъкна обаче? Нали онзи каза да се маха и я ескортираха най-вероятно го извън имението. Дай паричките насам! What? Това е онзи с бомбонките! Да... Този да не е фитнес треньор. Мисля, че е по-скоро за палянко. Това ли правят в офиса си? Уоу. And for the record, I was not at this meeting. That's probably for the best. Take it easy. Yeah! Brucey Kibbutz. I don't believe we've been introduced, but yes, I am going to change your life. Get you in shape. These days, it's a mental as well as a physical quest. I'm so strong mentally, I could break that disc in half! Just with my mind. I could... Може да го счупи, не вярвам. Would be dangerous. Mr. Chang's uncle wants to thank you. For your assistance. He has contacted us. Мале, мале, твоя колко стар изглежда. Avery Duggan runs a multinational corporation. Той е чичка, ще умре всеки момент. Кой за бога тренира с сако? Tanker trucks in the city. You destroy them, then call us. Move to... Разбрах. Боже господи, тези продължават. Маймуни мръсни. Това кръсте го боли даже. Лошо ми е. Потресаваща гледка. Това ми харесва, аз ще съм отгоре. Окей. Така. Трябва да унищожим танкери. Отиваме първо за буква. А те се движат! Да, движат се. Ами, не, върни наобратно, ще бъде по-пряко. Ой, има много по-добра идея от това да обърна. О, не. О, не, офроуд. Човек гаде ми си като те гледам. Какво бе? Това няма да завърши добре. Така си мислиш. Караш към язовира. И? Речи ли ти? Мали! Жив и здрав да си. Абе, като гледам няма да съм много жив и здрав. Перфектно кацнахме. Е, почти. Абе, то на магистралата ли са били? А, добро, Тупенко! Това беше най-излишното нещо, което съм виждал някога. Ами аз ти казах да се обърнеш наобратно, ама ти... Тук нагоре. Да. Отправо, монстъре. Откъде се появи? Ами... Там си беше. Аз с тия минимални графики, то ми се появяват нещата на 1 мм пред. Преди да ги блъсна. Това дали мога го прескоча, май да. Ох! Ето го! Бум! Готово. Махи се от тука. Ей, тука наляво зави сега. Не, тука бе! О, боже! Не съм ти казал наобратно! Наляво казах! Еми, това ми е лявото, аз съм в насрещното все пак. Тук. Ами, да, и тук. Пак наляво. Ох, ама си изсъхнал, тус. Ето го, ето го! Готов е. Стой, имам идея. Прицелваме се. Не стреляй. А какво? Мали. Ела тука, бе! Гад! Айде, готов е. О, хора, стигнахме и... До последната цистерна. Бум! Готово, бягай от тук сега.
Имаме ли още за трошене? Оу, звъни ми тоя. Оли-лей. Трябва да отидем до цялата компания. Само да ти кажа, че съм на малко живот, така че ще трябва лека полека да ги убиваш. Нямаш ли ядене? Няма да слизам да ям, мързи ме. И от колата можеш. Скача от тука, скачай! Алелуя! Добре, отгоре не мога ли да ги гърмя? Можеш. Направи го. Окей. Не забравяй да залягаш. О, да. Това е гадно, че не са го направили да не го задържам. Ей, там виждам една. Там виждам втора. Ох, стрелят ме отпред. Как ме целят, когато съм залегнал? Цистерната отпред, цистерната отпред. Стой само хората да сваля. Готова е. Още колко имаме? Остана само една. Не, две са останали. Къде? На мен не ми показва колко са. Има една на другия бряг. Стой! Дай първо ти отзад, първо ти отзад. Аре бе. А, мале, на дупчика ме сериозно, стой. Чай хеликоптера, хеликоптера. Тръгни напред някъде, стой, че ме стрелят. Стрелят ме от 50 посоки. Зад нас е хеликоптера, зад нас е хеликоптера. И пред нас има един. Уби този зад нас, той вече е пристигнал. Така. Пред нас сега, пред нас. Имаш видимост, пред нас. Добре. Готов е. А така. Онзи отзад мисля, че падна или нещо такова. Може ли ги попуш от тука? Човек, откъде ме стрелят, бе? Отзад. Ох. Добре, убите. Така, и този там е мъртъв. Така трябва да имаш видимост. Не знам къде е цистерната обаче. Цистерната, аз знам къде са останалите две. Убивай ги хората и после слизаме. Чакай. Останах още два момента. Гръмни колата направо. Знаеш какво направо слизаме. Чай, стой, много хора са, много са. Чай да ям. Слагам си армър. Ям, така, леко. Няма да ръшваме. Добре. Може ли виж цистерната, леко? Да, видях я. Трябва, виждам. Виждам я. Мога ли от тук да оцеля? Стой, мини напред. Куршумите... готово, взривих я. Така, последната, виж сега. Последната... е точно тук. Отдолу. Ти виждаш waypointа? Отдолу. Не го виждам. Как има, не го виждам? Има нещо. Защото бяхме близко. Защото бяхме близко, да. Чакай. Стой, хеликоптера. Добре, готов е. Тя от тук се вижда, Васе. Къде? Виж дупката на waypointа. Waypointа, дупката. Аха. Онова бялото, не, другата страна. Леко по-вдясно. По-вляво. Едно бяло. Другия. Най-дясното такова отделение. Аха! От тук май не мога да... готово, взривено е. Но мисълта все още... добре, готово. Мина се, давай, напускай. Оле-лей! Добре, GG. Браво. То директно още тук се мина мисълта. Чудесно. Хора, това е начинът, по който може да минете тази мисия, ако не желаете да се къртите 3 часа долу. Окей, първата мисия. Леко я провалих, но след това всичко мина като по вода. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!